момента продължавам да затвърждавам командата "Търси тук". По какъв начин? Като хвърлям храна предварително от ривата и давам команда. Търси тук. Браво. И с жест. Търси тук. Търси тук. Браво. Търси тук. В момента използвам вкусово-поощрителния метод, а също така и метода на подражанието, тъй като с мен вода много добре обучено куче, голямо, което изпълнява безпрекословно моите команди, по този начин облича и тези две малки драткалчета, брат и сестра, които са сега на 1 септември ще навършат 5 месеца. По-късно ще видите какви резултати съм постигнал с тях.